Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в канала ми. Днес искам да ви разкажа за една пиеса, която всички ние играем със себе си. Това е пиесата на нашия живот, на вътрешния ни свят. Представете си, че сте режисьор на тази пиеса. Вие решавате какви герои да влязат, каква визия да имат, какви думи да прозвучат и каква музика да се чува. Но често в тази сцена нахлуват непоканени актьори, като страха, гнева, съмнението или пък натрапливите мисли. Те се появяват със своите доста силни реплики и страшен външен вид. И тогава ни кара да се чувстваме като публика в собственото си представление. Истината е, че тези герои не могат да контролират сюжета, освен ако не им дадем тази власт. Те са само ехо от нашите предходни преживявания, навици и начини на мислене. И вместо да ги гоним от сцената или да им позволяваме да я завладеят, можем да изберем да ги наблюдаваме. Какво означава това? Когато страхът се появи, вместо да го потискаме или да се борим с него, можем да го разгледаме. Каква е неговата централна роля? Какво се опитва да ни каже? Когато гневът запълва сцената, можем да го разгледаме като сигнал или символ и да разберем каква граница се е нарушила и как можем да я възстановим. Процесът на освобождаване от тези чувства не е мигновен. Това е като да научите актьорите си да играят напълно нова роля. Изисква практика, търпение и много осъзнаване. Вместо да се борим с самите емоции, важно е да разберем процеса за тях. Защо ги чувстваме? Кои мисли ги предизвикват? Има ли стари вярвания, които тихичко дърпат конците? Това осъзнаване е първата стъпка към истинската трансформация. Споделете в коментарите какъв е главният герой на вашата сцена в момента и готови ли сте да поемете режисурата в свои ръце. Абонирайте се за канала и заедно ще поставим нови представления, тези в които вие сте истинският творец на своя живот. До скоро!